Кажа как да си свалите на вашето устройство GTA 5. Чакайте само малко. Да, готово. И така, влизате в Google и на мен ми излиза ето го, но вие ще видите и ще го напишете. Натискате първото. И да видим къде беше. Ето го. Да изчакваме. И да, ето, гледате го. Не беше това, извинявайте, обърках се. Къде беше? Този път трябва да е то. Да, той е. Има две начини. Ако искате от тука, натискате Download. Първото, не тези, където ги гледате надолу. Първото. И ви се изтегля играта. Лично аз няма да изтеглям, защото просто трябва да чакам 1 час и половина. Има и две начини. Да, както казах. Сега ще го покажа и другия. Влизате в там, където натиснах. Изчакваме. Я да видим дали беше този начин. Ако не беше, ще съжалявате. Мен, по-скоро. И да, не беше този. Къде беше? Да, ето го хора. Ето го и този най-лесния начин. Ето го. И така. Ето я. Натискате Download GTA 5 APK и той се инсталира. И чао, палец нагоре, абонирайте се за моя канал и продължавайте така. Чао!